Вани, дворове, мазета и извозване на стари мебели, строителни отпадъци, училища и офиси в Дупница. Славчо бригада хамълски услуги на ниски цени. Други услуги, които можем да ви предложим, са почистване и извозване на строителни и битови отпадъци от различни обекти. Нашите услуги са съчетани освен с извозване на отпадъци, така и с къртачни услуги, дейност, която е съвкупност от кърти, чисти и изкусва. При нужда можете да се възползвате от къртачи и къртене на плочки, теракот, мозайка, стени и дърва. Когато искате да разчистите мазето или диванското си помещение, ние сме на среща, за да помогнем с техника и работна ръка. Няма обект, който да не можем да се справим. Дали ще почистим общите мазета 4, 7 или 15 на брой или таванско помещение без асансьор, нашата група ще се справи блестящо и подобаващо. Както вече знаете, на пазара съществуват безброй фирми за извозване на стари мебели и строителни боклуци, така и ние от Хамалинус ще предложим адекватни услуги, експресно обслужване и естествено, ако имате притеснение колко ще струва, ние ще направим оглед, за да ви дадем цена според обема на работа и съобразим с вашия финансов бюджет. Цените се определят според количеството струпани отпадъци, основно от това се влияе цен разписа, но има и други фактори като етажи, вида на отпадъците, количество или обем. 0896306059. Покайства на Тафани, Дворов, мазета и изкусва.